Днеска сме 26 август 2025 година, много хубав ден. Слънчево, топличко, сутринта беше росно и хладно, ама хубав ден е. Вятъра е слаб, нивото е минус 24 и риболова беше много хубав. Прогонечко от кала до към 9-10 часа и после вече слаба работа. Обаче се хвана доста рибка. Например, ето една така хубава таранка се хвана. Ще и много изкарам, бе, той тежче ма се набутал. И то с хубавец се хвана. Обаче го ударил някой, нещо ударен по дупенцето от някой лодка или нещо друго ударен. Ма хубава рибка. Тежи. И някой друга платичка се хванаха. Иначе... Абе има риба. Бе. Да видим какво сме хванали. Ето. Хубав риболов става. Хубави рибки. Сигурно има към 4 кг риба. Трябва да има. Ще проверим на кантара. Важното е, че не беше много хубав ден.